и семейна лоялност, но прераснала в глобална престъпна империя. Със своите сенчести операции и безмилостни методи, тези кланове държат в ръцете си огромни богатства и контрол над наркотици, оръжие и трафик на хора. Как малки, но сплотени групи успяха да завладеят престъпния свят на Европа и да си извоюват репутация на едни от най-опасните организации в историята. Ако това видео ви харесва, абонирайте се и останете с нас до края. А сега, нека продължим. История и произход. Албанската мафия има дълбоки корени в културата и историята на Албания. Нейните основи се крият в традиционните кланови структури, известни като ФИС. Тези семейни кланове се ръководят от строга иерархия, а лоялността към рода е основният принцип, като предателството се наказва със смърт. След разпадането на комунистическия режим в Албания през 1991